Здравейте, приятели! Казвам се Кирил Йовев и съм част от екипа на WebSEO.com, дигиталната агенция. За тези от вас, които не ни познават, е важно да знаете, че ние сме хора с тотална специализация в сферата на електронната търговия, като произвеждаме, смея да кажа, солиден брой онлайн магазини. Поддържаме ги, развиваме ги с технически подобрения, с дигитален маркетинг, с тракинг, с фидове, conversion rate optimization, правна част и така като цяло доста неща, дизайн, разбира се. Като в това видео бих искал да поговоря за юридическата част, която касае създаването и развитието на един онлайн магазин в три аспекта. Общите условия, политиката на поверителност и политиката на бисквитки. Бих искал да кажа обаче, преди да задълбая в тези тематики, какви са етапите, през които минава производството на един онлайн магазин, защото това има много голямо значение към последващите теми, които ще развия. Етапите са няколко. Първият етап е изясняване на бизнес концепцията. Тоест, когато на нас ни се обади клиент, който иска да му се направи онлайн магазин, виждаме дали от неговата идея става бизнес. Ако не става бизнес, това се комуникира с клиента, за да може той да прецени дали изобщо има смисъл конкретната идея да се реализира, или ако не, да тръгне в някаква друга посока, тъй като при нас поръчки на всяка цена не се взимат и проекти на всяка цена не се правят. Защото няма абсолютно никакъв смисъл според нас съответният търговец да тръгне в посока, която за нас в ролята ни на хора опитни е абсолютно ясно, че няма как да се получат нещата. Така че първо е бизнес концепцията и да видим дали от идеята става бизнес. След което вече се коментира самата техническа концепция. На кой пазар ще се стартира? Това е всъщност последната част на бизнес концепцията. Всъщност как ще изглежда онлайн магазинът, как ще функционира, с кои куриерски фирми той ще работи, как ще бъдат извършвани разплащанията в онлайн магазина, ще има ли разплащане с карта, с Revolut, с Paysera, с някакъв друг метод на плащане, с коя банка ще се работи, ще има ли автоматично изчисляване на куриерските такси, на автоматична генерация на товарителници, някакъв софтуер за отчета, например към НАП, към данъчните, някаква друга интеграция, дали ще има филтри в категорийна страница, как ще бъде организирана продуктовата страница на онлайн магазина, как ще бъде организирана мобилната версия на онлайн магазина, как ще бъде организирана страницата за контакти, страницата, в която се обяснява как протича доставката и връщанията и така нататък. Тоест влиза се в доста детайли. След като се изясни техническата концепция, което се прави в технически план, се преминава вече към самата реализация на проекта, при която реализация ние имаме редица работни процеси, които са свързани с quality контрола на производството на онлайн магазини, както и на представителни корпоративни сайтове. След като продуктът е 100% готов и е одобрен от клиента, тогава вече той може да бъде публикуван след завършване на абсолютно всичко, което следва да се изпълни по проекта. И вече при самото публикуване, преди той да се пусне в оборот, така да се каже, е много важно да бъдат създадени именно тези юридически правни текстове, общи условия, политика на поверителност и политика на бисквитки. Да ви кажа сега кое за какво служи. Общите условия те де-факто регламентират отношенията и взаимоотношенията между клиента и търговеца. Какво означава това? Когато вие сте клиент и направите поръчка в онлайн магазин, това, което се случва е, че вие изключвате договор от разстояние с търговеца. В този договор и двете страни имат определени отговорности. Що се отнася до търговците, ако договорът не е направен добре, могат да възникнат редица проблеми за самия търговец в последствие. Ето някакъв елементарен и доста тъп пример, смея да кажа. Да кажем, че продавате лаптопи, които са доста скъпи, висок клас и всяка машина ви струва по 10 000 лева.
изпращате стоката на клиента с наложен платеж. Той отива при куриера, оттам насетне отваря стоката и започва да разглежда. Нали, лаптопа и започва да го разцепва. Обаче какво става? Примерно изпуска го, изчупва машината по начин, по който тя не може да се поправи и не може да се продаде на друг клиент. В задачата се пита, длъжен ли е клиента в такъв случай да ви плати на вас парите за машината, защото той е изчупил, или вие като търговец си поемате отговорността, макар той да не е взел машината. Ето такива неща е важно да се предвидят в общите условия. Също така има дейности, при които стоката не може да се пробва. Имаме един клиент, който човекът има, мисля, че към момента са 10 физически магазина, продава бело, освен в физическите магазини и през онлайн магазина, но когато ти продаваш през онлайн магазина такъв тип продукт и той бъде доставен на клиента, няма как да се пробва. Нали, с извинение, нали, един потник или пижама или един сутиен, няма как да го разопаковаш, да го сложиш върху тялото си и след това, ако прецениш, че няма да го вземеш, този продукт да се върне на търговеца и да се продаде на друг клиент. Това е абсолютно неприемливо, то е нехигиенично и нарушава съответните регламенти в закона. Ето защо в общите си условия такъв тип търговци е необходимо изрично да регламентират и клиента да знае, когато той съгласява с тези общи условия, че ако той разопакова продукта, вече не може да го върне. Защото веднъж разопакован търговеца няма как да докаже и няма как да знае дали клиента е пробвал тази стока или не. Така че тези неща е необходимо да се разпишат. Юридически, ето защо препоръчваме на онлайн търговците задължително да разговарят с адвокат, който е специализиран в тези неща и да им се изготвят индивидуални общи условия, съгласно спецификата на тяхната дейност. Това е единият момент. Вторият момент по отношение политиката на поверителност е начинът, по който търговецът всъщност начинът, по който събира личните данни на клиента, защо ги събира и как ги съхранява. Тоест, много е важно търговеца изрично да е описал защо иска определени лични данни, за какво ще послужат те и дали ще бъдат предавани на трети страни. Съгласно новите GDPR регламенти е абсолютно недопустимо и забранено всъщност, съгласно европейското законодателство, лични данни, които са оставени на самия търговец, да бъдат предоставени на трети лица. Тоест, ако вие сте търговец, клиентът е пазарувал от вас, той си оставил човека името, имейла, телефона, адреса, града, а може би и други данни, няма как вие тези лични данни да ги предоставите, например, на ваш търговски партньор. Можете да ги предоставите единствено, ако те ви бъдат изискани съгласно заповед от съда и съгласно българското или европейското законодателство. Но при никакви други обстоятелства вие не можете да разпространявате тези лични данни. Първо, защото е неетично, неморално. Второ, защото нарушавате законодателството. Има много тежки санкции, до 4% от годишния оборот и може да се възпре изобщо работата на целия бизнес. Бих искал да обърна внимание, че европейското законодателство възпря сериозни компании като Facebook и Google, че вашата фирма ли ще мине тънко. Няма да мине тънко. Просто трябва да се спазват тези регламенти. Следващият момент е политиката на бисквитки. Тоест, по какъв начин вашата информация чисто технически се обработва и какъв тип бисквитки се създават и се съхраняват от съответния търговец, от технологията, на която е базиран неговия проект и за какво те служат. В по-голямата част от случаите бисквитките служат за анализ на потребителското поведение. При този анализ търговецът може да види кои конкретни страници
е посещавал потребителя, колко време е прекарвал в тях, от кой град е потребителя, от коя държава, на коя езика е неговия браузър, какво устройство ползва, на коя технология е базирано устройството му, дали е, например, на Android или на iOS или на някоя друга операционна система, на китайските телефони, техните операционни системи, каква разделителна способност, каква наситеност на пикселите. Тоест, доста детайли, които са поверителни, могат да бъдат събирани чрез бисквитките. Тук търговецът е задължен да даде възможност на потребителя, той самият потребителя да разреши или да забрани бисквитките си. И освен това е много важно, когато сайтът се планира чисто технически, екипът, който го създава, да предвиди съответния сайт да може да работи и при събирането на определени бисквитки и при тяхната възбрана. Това е роля на програмистите и следва тези неща да бъдат планирани на ниво техническо изпълнение. Ако трябва да обобщя, е много важно за всеки онлайн търговец, който има сериозни претенции по отношение на своето развитие и който е амбициозен, да планира добри правни текстове, общи условия, политика на поверителност и политика на бисквитки. Изобщо не препоръчвам да се взимат текстове от интернет, копи-пейст, които просто да се слагат и да се сменя името на съответната фирма. Първо, защото така търговецът би нарушил авторското право на този, който е написал общите условия, защото никой не пише общи условия безплатно, те се пишат от адвоката, а на адвоката някой му е платил пари, за да свърши тази работа. И второ, защото при такъв тип решение не се взимат предвид специфичните детайли на съответния бизнес. Тоест, ако вие продавате, например, бельо през интернет, вашите общи условия ще бъдат едни. Ако вие предлагате услуги, в зависимост от съответната услуга, вашите общи условия ще бъдат други и така нататък. Така че много е важно тези правни разпоредби да бъдат индивидуализирани съгласно потребностите на съответния бизнес. Това е, което исках да ви разкажа в това кратко видео. Надявам се то да е било полезно. Аз съм Кирил. С това ви пожелавам успешно развитие на вашите онлайн магазини и до нови срещи!